Здравейте хора, в днешното видео ще отидем на долния етаж и това е част 2 на обърнатата къща. Вижте тук колко е готино. Тук е малко шум, ама ето вижте всичко е наобратно. Има пистолети дори. Вижте тук. Някаква интересна книга. Вижте тук, това е много яко. Ставаш и да, въобщето е много хубаво. Така е всичко обърнато. Обърнато, аз съм тук за занимаването. Съжалявам ако ти са шумни. Ама ето да разгледате. И от мен чао. Ако има още нещо, ще включа трета част на обърнатата къща. Ето тук. Оп, ето тук е обратното легло. Петнах го. Тук вижте, има iPhone. Но не е истински, да. Това е много готино. Вижте, тук има една дупка, която е много яка. Да. Общо това беше от мен и чао!